По-голямата част от улиците в Касева чешма приличат повече на лунен пейзаж, отколкото на място за движение. От това се оплакват близо 40 семейства, постоянно живеещи в района. С изключение на централния път, по който се движат автобусите, останалите улици, доколкото могат да се нарекат така, представляват чудесно трасе за любителите на офроуда. В това се убедихме ние, като само уменията на водача предпазиха автомобила от поражения. Плащаме данък смет, контейнер да виждат някъде? Няма, нали? Не си го чантичките и го носим в града. Или надолу на 1 километър. Не дай си Боже, падне на педа сняг, всички дупи се запълнят и на линейка не може да дойде. Преди 2 години стана пожар горе, се запали, поляната беше необработваема земя, додоха пожарния, сега няма да дойдат, гаранция. Не разчитаме някой да дойде да ни го направи на готово. Ние сме готови да участваме както с някакви средства, така и с личен труд. Особено лошо е положението по улица Чемерика, която май по-добре е да бъде със старото си име Еверест. Изкачването по нея по трудност е близо до това от покоряването на първенеца на света. Някои от дупките са с дълбочина 70 см и за това линейките, служителите на фирмите за охранителна дейност и такситата отказват да навлизат в квартала. На въпрос на ТВН кога и какви мерки ще вземе общината, заместник кметът по комунални дейности Свилен Иванов съобщи, че ремонт може да се извърши едва след като влезе в действие инсталацията за компостиране на фрезования от други участъци асфалт. След като започне да работи инсталацията за компостиране на строителните отпадъци, те ще бъдат раздробявани точно на такава смес, която ще бъде удобна за такива улици. Така че през следващата година ще имаме възможност наистина да устроим повечето улици, които са вътрешни към къщите на хората. Ще пратим хора да огледат и преди зимата ще вземем някои мерки, ако трябва да се заравни нещо, за да могат хората да използват пътища. След казаното от заместник кмета не ни остава нищо друго, освен да пожелаем на живеещите в района поне до пролетта да не се разболяват и зимата да е по-мека, та поне да могат да се придвижват пеша.